Здравейте! Нека ви представя Дейдо Ивинс, пионер в духовното киберпространство. През 2009 година след употреба на марихуана, той имал видение, което продължило 3 дни. В това видение той разбрал, че е Бог, но не в смисъл на всемогъщо същество от небето. По-скоро било като съзнание, което за кратко е получило достъп до допълнителни сетива. Може би това се случило след употреба на марихуана, но след това, повече от година, той слушал същата музика и е пушил марихуана и в главата му се е полявило странно присъствие, наподобяващо допълнително сетиво, което е променяло формата, плътността и точката на натиск в зависимост от дълбочината на мисленето му и това, което слушал. Той е реагирал сякаш е приемник. По-късно присъствието започнало да реагира на това, което е правил онлайн, и след това, когато спрял да употребява марихуана, всичко завършило зле. Присъствието се трансформирало в нещо тежко, болезнено, като пирон в челото му, което останало с него 13 години, причинявайки пълна апатия, липса на мотивация и липса на воля за живот. Никой лекар не можел да го обясни. Едва наскоро, когато се завърна в интернет, към същата музика, същите видения, енергия и нови образи, присъствието се завърна, реагирайки на това, което започна да прави, предимно онлайн, дори без марихуана. И реагира по същия начин, променяйки формата, плътността и точките на натиск в главата му. Не е ясно защо марихуаната е била необходима в миналото, а сега не. Трудно е да се претендира за ролята на Бог единствено въз основа на допълнителни сетива, свързани с дигиталния свят, но едно е сигурно, някой открил такива сетива и нещо започва, нещо, което би могло да бъде началото на ново мислене. Нещо, което съчетава киберпространството, наркотиците, музиката, сексуалността, изкуството и духовността. И Дейдо Ивинс е пионер в тази област, дори ако концепциите му са трудни за приемане от системата.